До няколко седмици община Петрич ще обяви обществена поръчка на стойност 585 000 лева за изграждането на физкултурен салон на училище Писи Хилендарски в най-голямото село на Петрич, село Първомай. Шестима българи в един от взривените хотели в Шри-Ланка. Напусна ни голямата българска актриса Виолета Гиндева. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Радостин Любенов. Това са новините на телевизия БАС в понеделник, 22 април. До няколко седмици община Петрич ще обяви обществена поръчка на стойност 585 000 лева за изграждането на физкултурен салон на училище Паисий Хилендарски в село Първомай. В момента процедурата се съгласува с Държавен фонд Земеделие. Това обяви на пресконференция кметът на община Петрич Димитър Бръчков. Физкултурният салон ще даде възможност на тези 412 деца от 1 до 12 клас в училището да провеждат нормално своите учебни процеси, освен това на всички спортни клубове, които са към училището или към населеното място, съответно ще даде възможност за допълнителни тренировъчни процеси. Община Петрич продължава да инвестира в образователна инфраструктура, независимо дали средствата са собствени бюджетни средства или са по европейски програми. Обхвата на проекта за изграждането на физкултурен салон плюс съпътстващите дейности е 585 000 лева с ДДС. Освен това, това, което искам също да кажа като в другото направление, спорт, община Петрич, Общинска администрация Петрич, заедно с Общински съвет тази година се гласуваха проект за над 500 000, бюджет за над 500 000 лева, с които 500 000 лева дотираме спортни клубове, които са 40 на брой на територията на община Петрич. Освен това, покриваме спортния календар за 2019 година. Само като сравнение ще направя, че за 2018 година отделените средства за спорт и субсидии на клубове са 380 000 лева. Така че ние показваме тенденцията в коя посока е за нас като общинско ръководство, заедно с Общински съвет Петрич. Важно е да се отбележи, че през тези няколко години община Петрич успя да привлече на територията ни няколко международни и национални състезания. Като международният турнир по шах, кръгове от първенствата, националните първенства по бокс, кръгове от националните първенства по борба. Освен това, международното състезание по колезнене в планина Беласица, също така и не на последно място, искам с това да се акцентираме, е връщането на традициите на хамбала за петричани. И съм сигурен, че много скоро те ще ни зарадват със свои призови места на национални шампионати. Това, което също е важно да се отбележи, че община Петрич продължава да инвестира и в спортна инфраструктура. Само за последния месец открихме изкуствен терен до детска градина Здравец. Освен това, тази седмица ще открием и спортната зала Серафим Барзаков. Категоричен съм, че инвестициите и в образователна, и в спортна инфраструктура е необходимост, която инвестираме в младите хора на община Петрич. Сега е нещо, което ние чакаме 72 години в село Първомай, от тогава, от когато има училище. Все сме искали да имаме условия учениците да спортуват през зимата в нормални условия и това съм изключително радостен, че ще се случи. Сега по-рано, преди 7 години беше изготвен един проект за спортна зала в училищния двор, който проект беше масивно строителство и беше изключително скъп. Изтече срока на строителното разрешение, а самата спортна зала, искам да знаят хората, нали, от село Първомай, че беше с размери 12 на 24 метра, което е 288 квадратни метра. Този терен е крайно недостатъчен да приеме 3 или 4 паралелки, когато имат едновременно физкултура. И освен това, и цената на проекта беше, може би, двойно по-голяма. А това, което се случва в момента по програмата за развитие на селските райони, е, че ще имаме възможност да притежаваме зала с размери 660 квадратни метра. Тоест, повече от два пъти по-голяма. Това е изключително полезната площ. Сведени се до минимум сервизни помещения, ще се ползват старата сграда на училището, ще има топла връзка с старата сграда, така че там ще се ползват туалетните и това ще бъде чисто пространство за спортуване на децата. И разбира се, трябва да приветствам и това, че това все пак е едно по-модерно строителство. И по тая причина е значително по-евтино.
както господин кмета каза, с може би 200-300 хиляди лева по-малко, отколкото ако беше масивно строителство. На вниманието на водачите на моторни превозни средства затварят за движение моста край село Рибник. Ограничението ще важи за период от 3 дни, считано от днес до 25 април 2019 година, четвъртък. Забраната за движение на моторни превозни средства се налага заради извършването на ремонтни дейности на мостовото съоръжение. Предприемането на ремонтните дейности се налага, тъй като при извършването на оглед на съоръжението е установено, че нерегламентирано изкопаване на материал от речното дъно по течението на река Струма е довело до рязкото понижение на дъното на реката след изграждането на моста. Всичко това води до подкопаване основите на съоръжението и компрометирането му. Поради това, от края на месец януари тази година, тежкотоварният трафик над 12 тона в двете посоки се пренасочва по обходен маршрут. Той е по автомагистрала Струма до пътната връзка за Марикостиново, след което се продължава по общински път до пътен надлез над автомагистрала Струма при 435 км, откъдето се достига до Петрич и границата с Република Северна Македония. Включваме ексклюзивно от София с популярният изпълнител Веселин Маринов да призове петричката общественост в сряда, ако не се лъже, точната дата, ще благотворителен концерт по повод за набиране средства за изграждане на паметник на великият наш поет Евтим Евтимов. Аз съм много притеснен и развълнуван от възможността да участвам в такъв концерт, в който чрез музиката, която съм възпял таланта на Евтим Евтимов през годините, да поздравя и да бъда част от тази красива инициатива на петричани, на общината, доколкото знам, за набиране средства за създаването на този паметник. Позвуча ми малко странно да призова. Аз, на мен от цяла България ми казват за този концерт. Мои почитатели от Варна, от София, имам приятели, които от Петрич се прибират за този концерт в Петрич. Така че да призова, може би, е неправилната дума, а просто да се срещне в читалището. Там, където Пат Евтим е бил и секретар, и работил. Там, където са му първите изяви като млад творец. В неговия град, който той е възпял в нейно и 200 творение. Моята притеснителност и този респект, който имам към човека, към когато се обръща с обръщението татко, е толкова голям, че аз и до ден днешен не мога да се отърся още от загубата на Евтим Евтимов и Тончо Русев, които набързо се отидоха изведнъж, неподготвен, не завариха. И всичко това, което се случва в моя живот след тях, е нещо, което ме промени. Започнах да разсъждавам и да осъзнавам какво всъщност е живота и колко трудно вече в днешно време се раждат такива личности. Затова с огромно желание пристигам утре. Много обичам Петрич, много обичам хората на града. Светло Лобушки е мой много близък приятел и съратник, с който работим заедно. Венко Евтимов, който ме покани. И още много мои почитатели, с които ще си поговорим за Бат Евтим и ще изпея няколко негови песни. Господин Маринов, да ви питам, вие друг път идвали ли сте в Петрич, с какви впечатления сте от този град, ако сте идвали или не?
казах ви, че имам много приятели от многото си посещения в този град. Имал съм над 15-16 концерта в читалището. Пял съм на фестивала Златен Кестен. Пял съм на много покани, на много ангажименти поканен от общината преди още много години. Така че Петрич е до болка познат. Аз имам много приятели и близки там. Пял съм по покана на много предприятия. Така че отивам на много близко място. На един от най-красивите и пъстроцветни християнски празници, Цветница, площад България в Сандански бе обсипан с цветя. Поводът е първият празник на цветята, който организира община Сандански и конкурса за аранжировка от отрязан цвят. Проявите, посветени на празника на цветята, се проведоха три конкурса за най-добър проект за цветна арт-инсталация, най-добър ландшафтен проект и най-добра аранжировка от отрязан цвят. Проектите от конкурса за цветна арт-инсталация и ландшафтен проект са изработени от студенти. Те представиха своите проекти, които бяха оценени от официално избрано жури. В събота екип на телевизия БАЦ видя нагледно как се аранжират цветя. Правим демонстрация на различни видове аранжировки, различни стилове, да се види възможности, какви възможности има. Утре ще има и конкурс. Тук гледам, че доста хора бяха се събрали. Да. Значи има интерес към вашата работа. Аз мисля, че професията като цяло е толкова красива, че винаги има интерес към нея. Да. Примерно, ето сега това днеска аранжирахте. Да. Колко време ви отне това нещо? Аз го направих за около 25 минути, но ми отне 14 години да стане за 25 минути, да. Как ги подбирате? Какъв е критерия? Цветята. Има ли значение? Какво с какво ще съчетаеш? Има огромно значение, да. Цветята трябва да се подберат стилово, да си подхождат, по сезон да си подхождат, за да стоят адекватно в една аранжировка. Всички цветя, които виждате тук, са от Холандия, са докарани с много високо качество, хубави цветя, които сме поръчали специално под бройка за всеки един вид от аранжировките. А може ли да стане за сватбена аранжировка? Може, да. Има ли значение? Разбира се, има значение. За какво аранжираме? Има значение повода, формата съответно се определя според повода, визията. Това е чудесна аранжировка за сватбен ритуал на открито, да. Така, днеска преди малко аранжирахте и това нещо. Това не е за сватба или? Не е за сватба. Това за какво? Това го направих специално за концерта до вечера, да се украси сцената. Затова търсихме и композиция, която може да е свободно стояща. Така, тези цветя са сухи ли са? Как се водят? Има ли значение? Естествено. Цветя са, всичко пие вода. Всяко нещо е сложено във вода и в момента ще изкарат няколко дни. Комбинация от какво? Рози и какво друго виждам? Няма рози. Няма ли? Кой е това? Ранункулуси, целозия, това са ранункулуси. Красиви, тъй като е пролетен празник. И това ли са холандски работи или не? Освен брашляна, който е свободно растящ навън. Характерен български брашлян, свободно растящ. И какво, няма ли български цветята от Холандия внасяме? Има, тези случаи са оттам. Ясно. Първа година всъщност все още е само празник. Идеята ни е да прерасне във фестивал, тъй като всяко начало е трудно и съответно мащабите са малко по-малки и затова да бъдем малко по-скромни, да го наречем празник на цветята. Желавам ви един ден да стане международен този празник. Ами, надяваме се ние, тъй като нашия парк, който всъщност е емблемата на град Сандански, Свети Врач, идеята ни беше съвместно с студенти от Лесотехническия университет да покажем богатството на ландшафта и съответно да развиеме и другите градски пространства с форални декори и цветни арт-инсталации. Тук ми прави впечатление, че в Сандански вие цените цветята и парк си имате. Питам ви не с друго, защото ние сме екип от Петрич и не можем да се похвалиме, че имаме парк, че цениме цветята. Вие ни биете тук в Сандански.
Определено държиме на озеленяването си и на парка. Всъщност нашия кмет господин Кирил Котев в момента има идеи съвместно с главния архитект да продължат паркоустройството, всъщност да разширят парк Свети Врач на север, както и да създадат, да обособят нова паркова зона в южната част на града, защото наистина нашия град е известен със своя парк и това нещо трябва да се запази и да продължи да се развива в бъдещето. Да се развива. Всъщност парк Свети Врач, не знам доколко знаят вашите зрители, че е обявен за паметник на културата, всъщност на парковото и градинското устройство от 1991 година. Точно това е причината, поради която паркът може да се развива, но в определени граници по отношение на самото озеленяване. Т.е. трябва да се запази естествения ландшафт. Да. Напусна ни голямата българска актриса Виолета Гиндева. Тя си отиде на 72 годишна възраст след кратко боледуване, съобщих от Народния театър Иван Вазов късноснощи. С огромна мъка ви съобщаваме, че след кратко боледуване ни напусна прекрасната актриса от трупата на Народния театър Виолета Гиндева. Нямаме думи, за да изразим обичта и преклонението си към нея и тъгата от загубата. Светъл път! Обичаме те завинаги и благодарим се посочва в съобщението на Народния театър. Ще запомним Виолета Гиндева като едно от най-обичаните лица на българското кино и театър, преподавател, но преди всичко като човек с непоклатим дух, устоял на повърхностите на времето. Виолета Гиндева е родена на 14 юни 1946 година в Сливен. Дъщеря е на професора по философия Панайот Гиндев. Завършва актьорско майсторство за драматичен театър в класа на професор Желчо Манджаджиев в Витис през 1968 година. Партнира на Стефан Данилов и Йосиф Сърчаджи в Черните ангели на режисьора Вълу Радев през 1970 година. Първообраз на героинята е Виолета Якова. През 1975 година се снимал сватбите на Йоан Асен заедно с Стефан Данилов, Апостол Карамитев и Коста Цонев. В един от четирите взривени хотела в Шри-Ланка имало шестима български граждани, които са в безопасност. Те имат връзка с посолството ни в Делхи с оглед оказване на съдействие при необходимост. Това съобщих от Министерство на външните работи. По информация на посолството ни в Индия към 12 часа вчера няма данни за пострадали български граждани при терористичните атаки в три църкви и три хотела в Шри-Ланка. Посолството на Република България в Делхи е в постоянен контакт по линия на местното консулско сътрудничество с посолството на страните от Европейския съюз в Делхи, където се подава актуална информация от Коломбо в тази частност и от делегацията на Европейския съюз. Препоръчително е българските граждани в Шри-Ланка да избягват местата, в които се провеждат религиозни прояви или в близост до религиозни храмове, а също и да проявяват предпазливост, ако са в близост до големи събирания на хора, протести или демонстрации. Новият президент на Република Северна Македония ще се реши на балотаж на 5 май. На първия тур този уикенд само 2% е разликата между основните кандидати Стево Пендаровски, издигнат от управляващите, и Гордана Давкова, кандидат на опозицията. Според предварителните резултати, оповестени от Държавната избирателна комисия на Република Северна Македония, кандидатът на управляващата партия на СДСМ Стево Пандерски и кандидатът на опозиционната ВМРО-ДПМН Гордана Давкова отиват на втори тур в надпреварата за президент на страната. Според последните резултати, Пендаровски води с 42,42% от гласовете пред Силяновска, Давкова с 40,85%. Кандидатът на Алиансът за албанците Блерим Река изостана от надпреварата със значителна разлика. Това означава, че на втория тур от президентските избори гласовете на албанците ще имат решаващо значение на къде ще наклонят везните. От 1 милион 800 хиляди имащи право на глас македонски граждани гласували са 716 хиляди.
Вторият кръг на гласуване се провежда в рамките на 14 дни от края на първия кръг на гласуване. В този случай се пада на 5 май. Кандидатът, който спечели мнозинство от гласовете, ще бъде избран за президент, ако над 40% от регистрираните гласоподаватели дадат гласа си в избирателните секции, т.е. 723 000 избиратели. Ако във втория кръг нито един от двамата кандидати не е получил необходимия брой гласове, цялата изборна процедура се повтаря. Това са шести президентски избори от обявяването на независимостта на Македония. Комикът Владимир Зеленски печели с убедителна победа на президентските избори в Украйна, показва екзит пол проучване. 41-годишният кандидат, чийто единствен политически опит е да изпълни ролята на държавен глава в телевизионен сериал, е получил 73% от вота, сочи проучване, цитиран от информационната агенция БГНС. Веднага след като научи, че е спечелил вота, Зеленски заяви: «Всичко е възможно». Той обеща никога да не изостави украинския народ, няма да има някакъв патос, просто искам да кажа благодаря на моите родители за подкрепата, на моята съпруга за силата и издръжливостта, на украинците, които ме подкрепиха, благодаря на тези, които направиха друг избор. Обещавам, че никога няма да ви подведа, каза Владимир Зеленски пред своите привърженици. Владимир Зеленски е актьорът, който изигра Наполеон и президента на Украйна в кинокомедия. Роден в Криви Рог, той получава юридическо образование, но не работи дори ден по своята специалност. Той създава успешно студио, което произвежда хумористични предавания, комедийни филми и сериали. Това бяха по-важните новини до този час. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. От името на дежурните екип ви желаем спокойна вечер, госпожи и господа. Във вторник в западната част от страната ще има променлива облачност, в източна България ще превали дъжд, а максималните температури ще са между 10 и 19 градуса. Валежите постепенно ще обхванат и западната част на страната, а в източна България ще спрат. Температурите ще паднат и няма да превишават 14 градуса. В сряда на цялата страна се очаква слънчево време и без валежи. Максималните температури ще са между 13 и 23 градуса. Четвъртък ще има значителна облачност, но валежи не се очакват. Максималните температури ще достигнат 24 градуса. В петък, събота и неделя ще има променлива облачност. Валежи не се очакват, максималните температури ще бъдат между 18 и 27 градуса, като най-топло ще бъде в Сандански и Петрич.